3 идеи за бюджетен, нишов, бутиков подарък на Свети Валентин, и то само от БГ брандове. Подкрепата към българския малък бизнес продължава и днес ще ви предложа 3 подаръка за Свети Валентин на любими мои марки, които ползвам, подкрепям и харесвам. С бюджет между 7 и 50 евро може да покажете любовта си по изключително оригинален начин на светлинни години от клишето. За първият подарък се отбиваме в ателието на любимите флики. Правим си селфи в огледалото с лов, избираме подарък по джоба на всеки, пускаме Валентинка в купата за награди и се отправяме към Марашлян, най-бутиковото сладкарско ателие в България, където срещу 7-8 евро се здобивате с любимия си десерт или този на половинката. Дори само един десерт от тях е достатъчен подарък, ако сте пред заплата или живота вече ви е супер скъп. Завършваме с френските есенции от Живодан, но претворени на невероятни парфюми от българския бранд Laborate. Отново се вписваме в бюджета за парфюм от 30 мл. Освен това има продукти за коса и тяло, а най-готината услуга, която предлагате, че може да персонализирате парфюм с послание. И не забравяйте най-важното, а то е любовта към самите нас. Така че може да си направите подарък от теб за теб и да се насладите в компанията на хубава чаша с вино. На здраве!